Hey guys, this is my vlog. Din Dance Grish. Grisha, viš top. На Гришо любимата овца, Гришияш овцата. Ето това е един пич, един нетко пич. Какво правиш, нетко пич? Ми приготвим сега посвира малко. Ужас. Какво ужас, бе? Виж какъв хубав кадър на моите устни. Здравейте, хора! Аз съм Цуро! И днес! Какво правиш, Гриша? Какво правиш? Само си цял ден. Пиш и ядеш. Това правиш ти. Гришко! Гришко, покажи се на хората! Гришко, покажи се на хората! Кажи на хората какво ще правим днес. Гришо ще яде, ще го разхождам, ще имаме тренировка футболна с академията, футболна академия, играчи. Ще ходим после на кино и ще пеем. Айде, Гришо, искаш да изпеем една песен. Гришо, сега ще си направя една песен. Песен за Гришо. Тази песен е за всички гришовци в историята на гришовците. Гришо! Yeah. Гришо мопса, Гришо мопса, Гришо, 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 Гришо мопса. Аз съм Гришко, Гришко Шишко, обичам да ям. Айде пей, Гришо! Това е песента за Гришо. Браво, Гришо, попяхме. Гришо, искаш ли да поиграем FIFA? Това е следващия пакет. О! О, Гришо! Гришо, нещо се пада! Гришо, информ! Челс! Жиру! Гришо, Жиру! Гришо, Жиру! Гришо, Жиру се пада! Гришо, гледай Жиру! Виж Жиру, Гришо! Ти ми донасиш късмет. Аз го ползвам, той ми е перфектен за отбора. Айде да отворим един промо пак. Браво, Гришо! О, Гришо пак локаут! О, Гришо! Зеядор! Гришо, виж Зеядор! Гришо, Зеядор! Гришо, икона! Извинявай, Гришо, спинка ти се! Ама Зеядор, Гришо! Браво, Гришо! Браво, моето момче, ти два пакета и информ! Пъти си най-великия ми, Гришо! Браво, Гришо! Айде сега да ядеш! Да ядеш, защото заслужи! Виж как бърза, знае да папа! Айде да папаш! Гришо! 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 Готов си! Айде папа и Гришо! Папа и Гришо! Папа и защото ми пак на Зеядор и Жиру! Браво на момче! Всичко из папа! Браво! Браво! Браво, господине! Айде ходим на разходка, Гришо! А, не, първо, Гришо, а да снимаме едно предизвикателство за MySpark. Ако не сте последвали в MySpark, последите ме, линк в описанието. Гришо, ако ми донесеш овцата, си ми най-добрия приятел. Донеси ми овцата! Донеси ми овцата! Браво, добър приятелю! Много ти благодаря, ти си супер герой, Гришо! Както виждате, моя Гришо е герой. Понякога истинското приятелство изисква героични прояви, нали, Гришо? Ти си герой, а? Подели в коментарите под предизвикателството постъпка, с която твой приятел се превърна в супергерой за теб и можеш да спечелиш двоен билет за супер готин нов филм. Ти си много добър приятел и спазваш правилата. Също и вие трябва да спазвате правилата, затова натиснете тук отдолу, за да видите правилата на играта. Хайде навън! Ти готов ли си навън? Хайде на разходка! Хайде! Кефи ти е, Гришо, кефи ти е. Гришо, какво правиш? Какво правиш, Гришо? Гришо върши работа. Браво, Гришо, айде сега в банята. Айде в банята, айде в банята. Това е заповед. Айде. Браво. Айде да те измием малко. Оставих Гришко да си почива, да спинка. Аз имам малко работа, трябва да взема костюми от киноцентъра. Защото утре снимаме видеото за главния канал, което ще излезе в събота. И после ще взема Гришо
И отиваме на тренировка на футболна академия играчи. Готово! Взех костюма, ето го. Родната полиция ни пази. Ми сега отивам да взема Гришко и да ходим на тренировка по футбол. Там ще дойде едно друго куче, Бела. Гришко ще се запознае с нея. Това ще е първата му среща с друго куче. Ето господин Колев. Ето и академията. Младите таланти. Прави стори. Ай, Гришо, и той дойде. Гриша, хареса ли ти академията? Пак ли дадеш камъни? Гришо, сега ще се срещне с Бела. Гриша, какво те е страх? Да, Гриша, спокойно. Жена е. Това е просто момиче, Гриша. Ще те науча. Ми кой ще го научи? Тренираха се децата, а Гришо, Гриши, той е голям футболист и вижте какво му подариха. Ти си момченце, бе, какви си тия женски дрехи? Гришо, какви си тия женски дрехи, бе? Ти мини маус ли си, бе, Гришо? Гришо, защо си мини маус? Не, момчене, 21 век, всеки сам избира какво да. Аз знам, че все още си мъж, да покажеш, че си мъж. Гришо, беби, отивам на кино, после ще се върна и ще ти разказвам филма. Защото не мога да те взема. Чу ли, Гришо, беби? Много готин филм гледах. Не ви показах много от вътре от киното, защото не е много готино да се разкарвам там с камерата. Обаче моите приятели от Coca-Cola ми казаха, че от киното, от Cine Grand и от Arena, мога да си взема тези лимитирани специални бутилки на Coca-Cola без захар с 6 героя. На мен ми се падна Капитан Америка. Мога отидете и си ги вземете. 6 героя от Avengers. Аз съм Капитан България, ама... И както знаете, бутилките на Coca-Cola тук имат един QR код, който можете да сканирате. И като ги сканирате, отключвате специални думи за Coca-Cola Stories. Сега се прибирам и се подготвим за снимките утре. Ще снимаме ново видео, цял ден ще го снимаме. И така, Гришо, още ли си облечен с това? Благодаря, че гледахте този влог. Кажете дали ви е харесало, дали харесвате Гришко, дали искате още такива влогове. Абонирайте се, следите ме в MySpark. Чао!